има някакви рибки. Обаче това шада 120 грамата за разни става път по-бавно. От змията? Оп! Опа! Айде! Какво ми се удари? На... Такова с само бейтфиш. 46,7. Има още, идвай, моля. Тежко идва. Това е по-едро. Да, може. Напъва се още и горе и се напъва. Много голяма стира. На шат 106-ца. На дъното. Ама има още няколко са. Викам полека, аз съм на 56 метра и съм долу, докато изкарам да бъде, движението да не се... Ето ги. И горе една се връща, която ме е проследила на 30 метра, но долу е фул с риби. Тук има бая голямо дигане. От 60 метра стана 52 метра. След малко ще убивам. О, много са. Румба, пускай. Тук съм да... Извиня. Аз не ги виждам въобще. Нещо с сондата, човек. На 83 съм аз иначе. И аз съм дел. Фу, Аз съм на авто. много риби, човек. Видях ги сега. Видя ли ги? Излиза ми нещо сега на екрана. Да, много риби, сега се качва да ме пресреща. Тук са. Майка ти. Само не ги приебем с дето приманка. О, човек.